5 години миех съдовете си с капсули за съдомиялна. 5 години мислех, че правя най-доброто за кухнята и за дома си. Но истината е друга. Тези разтворими капсули не са това, което изглеждат. Те оставят пластмаса, скрити химикали по чиниите и дори покриват съдовете с неприятни остатъци, а цената им понякога над левче за всяко миене. Мислех, че капсулите правят съдовете ми чисти, а всъщност ги оставяха с лепкав слой и мирис на химия. И тогава открих EcoWave съдомиялни кърпички, направени на растителна основа, без пластмаса, без белина, без фосфати и без осветители. Опаковката е напълно еко, а самите кърпички се разтварят за секунди в съдомиялната или дори в мивката и остават след себе си само изкрящо чисти съдове. 5 години миех съдовете си с капсули за съдомиялна. 5 години мислех, че правя най-доброто за кухнята и за дома си. Честно, не можех да повярвам как може да са толкова по-добри, а да струват в пъти по-малко. Но повярвайте ми, никога повече няма да се върна назад. EcoWave е по-добър за моя дом, за моето семейство и за планетата. Ако и вие сте попаднали в капанът на капсулите, последвайте линкът в публикацията. Време е за промяна. Доверете ми се, минете на EcoWave и никога няма да съжалявате.